И добре дошли в канала ми, аз съм Ади и това е вашата месечна прогноза за юни, за да проверим какви събития да очаквате и каква ще бъде енергията на летния месец. Ако не сте гледали прогнозата, която направих за лятото, можете да я погледнете, ще оставя линк долу в описанието. И ако сте се абонирали за канала ми, но не получавате известия, можете да натиснете камбанката с всички известия. Така, когато кача клип, ще бъдете първите, които ще получат известие. В първата част ще включа малко астрология. Да видим всъщност какви аспекти да очаквате вие, Везни. Положителното при вас е Венера, която е в въздушния знак на Близнаци, която прави много добър аспект към вашето Слънце или пък вашата Луна, ако имате Луна във Везни, асцендент или южен възел във Везни, прави много добри аспекти. Меркурий, който ще се върне юни месец, защото той сега ще премине в Рак. Но юни месец ще тръгне ретрограден, някъде на 18 юни мисля, че се обръщаше и така ще се върне в Близнаци, като отново ще направи хубави аспекти към вашето Слънце, зависи нали в кои градуси. Но така имате подкрепата, въздушната подкрепа и особено Слънцето, когато навлезе в знака на Близнаци, отново ще има така мощна подкрепа от вашата управителка, защото Венера ви е управителка, пък тя в момента е ретроградна, така че може би някакви стари теми, стари отношения, връзки, приятелства ще бъдат отново на дневен ред поне през юни месец. Лунните възли също така правят хубави аспекти към вашите планети във Везни, ако имате повече от една, естествено. Така че имате, бих казала, юни месец ще бъде силен за вас, макар че Сатурн така ще започне отново да ви измъчва, особено крайните градуси на Везни, но това вече ще е към юли месец. Юпитер прави така квадратура с вашето Слънце, възможно е малко повече да си повярвате, да ви се раздуе малко егото или пък да имате някакви предизвикателства, но всичко зависи според индивидуалната карта. Затова не искам да се впускам в много подробности, в много неща, защото всичко си е до индивидуалната карта. Тези общи неща, нали знаете, хубав аспект или квадратура, но то пак си зависи, трябва да се погледне изцяло наталната карта, прогресиите, солара солара това е позицията на планетите на вашия рожден ден. И така, много са нещата, но не мога така да се говорят на изуст, но аз просто така отгоре-отгоре маркирам нещата. Така че с помощта на картите пък би трябвало да излязат малко по-конкретни неща и по-конкретна енергия и събития, които да очаквате през юни месец. Сега ще изтегля една карта, която да маркира основната тема, която ще ви вълнува през юли месец. Сега ги разпръхвам добре. Асо Пентакли. Това е уникална енергия. Аз харесвам много тази карта, защото винаги така дава едни наченки на ново начало. Да видим всъщност в какво ще се изрази то. Тук имаме любовни карти, много дълбоки емоции имаме тук. Така, през юни месец ще се маркира или ще се така опита да се постави ново начало, ново стабилно начало, което да даде по-нататък едни стабилни доходи, стабилна позиция във вашата професия. И може би стабилно ново начало в любовта. Така, тук имаме стабилност. Асо Пентакли дава такава заявка.
че ако посееш сега, ще жънеш по-нататък много-много плодове и ще жънеш много богата реколта. Метафорично казан. Но през юни месец ми се струва тук, че сте потънали така в едни таинствени, дълбоки, в таинствени и дълбоки емоции. Имаме луната. Това така са едни дълбоки чувства. Защото вижте самата жена как е потънала надолу в реката или в морето. Имаме пълнолуние, така че по време на лунното затъмнение, между другото го забравих на 5 юни, което ще бъде в знака на Стрелец, което ще направи също положителни аспекти към вашето слънце. Така че по време на пълнолунието, може би така ще се поизострят повече вашите емоции, вашите сетива. Вслушайте се в интуицията си, в сънищата си. Тогава около 5-6 ще имате интересни сънища. Има едно скриване тук. Може би някои от вас имат някакви отношения, които не са много явни. Не са тайни и си ги криете. Много умело си ги криете. Тук имаме и така фокус върху вътрешното ви развитие, т.е. да запазите мира в себе си, въпреки предизвикателствата, които стоят на пътя ви, защото ще има така някакви стрели, които ще бъдат насочени към вас, но вие тук съвета е да стоите центрирани в себе си, да запазите пълен самоконтрол и самообладание, което е много важно. Добър период за техники, за търсене на мира в себе си, защото може би външно, привидно, вие сте много спокойни, но вътрешно се люшкате така между някакви крайни емоции. Луната тук също ни говори за това, че има люшкане, потъване в някакви депресивни състояния или пък в някакви така илюзии. Но седмица жезлито говори, че трябва да се себе центрирате, да обърнете внимание на вашия вътрешен мир, въпреки всичките тези атаки, които ще последват. Тук имаме сливане, двойка чаши, сливане на мъжката и женската енергия. Така че може би среща, и то любовна среща, и след двойка чаши имаме рица на чашите. Този красив джентълмен, който стои чак своята дама на пикник, на любовна среща с рози. Така че най-вероятно през юни месец много от везните ще има такава среща с много красив чаровник, който е и на всичкото отгоре влюбен. Имаме много красива среща, имаме сливане тук на сродни души. И паш на жезлите изтеглих като последваща карта, което говори, че ще имате много радостни моменти. Много радостни новини. Добре е да обърнете внимание на вашите таланти, да освободите душата си и да се занимавате с танци, с музика, с нещо, което да ви зареди. Тук има много силен заряд при пажът на жезлите специално. Самите тук цветове са много топли, жълти, красиви са, и тук имаме освобождаване. Центрираш и да обърнеш внимание на качествата, които притежаваш, на талантите, които имаш. Така че това тук показва също и много добри и така много огнени новини, които ще ви ентусиазират. Да видим коя друга така колода да избера. Хайде да кажем wait. Интуитивно усещам wait. Да, седмица чаши и двойка жезли. Седмица чаши тук така много добре си кореспондира с луната. Имаме доста голям избор, имаме една такава хаотична енергия, имаме много избори. Пред вас ще стоят много избори, обаче вие ще се чудите. Кое да изберете? Иска ви се всичко да е за вас, но няма как, защото някои неща не са много безопасни. Всъщност да ги изберете. Тук двойка жезли отново сочи към така
към идентифициране с партньорство, двойка, две двойки, две седмици. Така че двойките тук показват наличие на партньорство, наличие на избор. Вие трябва да направите някакъв избор през юни месец, но не знам дали ще го направите, защото двойка жезли не е много активна карта. Това е човек, който стои, чака нещата да се подобрят. Възможно е да чакате човек от друг град или от друга държава, да очаквате такава среща. Но тук специално картата говори, че човека стои и чака нещата да се подобрят, да дойдат малко по-добри възможности. И реално може би това тук става въпрос и за планиране на някакво пътуване до друга държава или до друг град. И следващата карта е шестица жезли. Човек, който поема по път или се връща от битка и така от победа. Връща се от битката, но с гордо вдигната глава, с своята победа. Възможно е наистина да очаквате човек, който да се завърне към вас или да отново да ви потърси, който не е до вас. Така че тук акцентът, според мен е, не знаете точно какво искате, но пък има среща. Така че през юни месец ще имате среща с такъв човек и е добре да развиете своите таланти. Както казах, ето тази карта тук говори да развиете вашите таланти, да освободите себе си. Има семенцето. Асо Пентакли поставя семенцето на новото стабилно начало, но само зависи от вас как ще използвате картите и как ще си подредите живота през юни месец, но определено няма да ви е скучно юни. Надявам се да дадете обратни връзки. Като коментирате отдолу, благодаря, че изгледахте видеото, благодаря, че отделихте от времето и от енергията си и ще се видим много скоро в следващ клип.